Здравейте! Този кратък видеоматериал е предназначен за клиенти с малък или никакъв опит в областта на круизите, които изпитват известни затруднения да се ориентират сред изключителното разнообразие от круизни предложения и да намерят най-подходящия за тях круиз. В това видео правим кратка презентация на търсачката за круизи в сайта на круизна агенция ContiTrans-M, намиращ се на web адрес www.contitrans-m.com. Влизайки в нашия сайт, на първа страница под логото ще видите самата търсачка. В нея има множество полета, чрез които да се зададат различни критерии за търсене на круиз. Критериите могат да бъдат круизна дестинация. Круизите са разпределени в множество региони, в зависимост от това къде плават корабите в даден момент от време. Може да скролвате и да изберете желаната от вас круизна дестинация. Други критерии за търсене са желана дата на отплаване. Такава може да бъде зададена чрез календарите в поленца от дата до дата. Друг критерий за търсене на круиза е неговата продължителност. Може да избирате круиз също, ако знаете нещо повече за круизната компания, с която желаете да пътувате. Може да търсите по круизен кораб. За целта обаче предварително трябва да сте посочили името на круизната компания. Може да търсите по начално пристанище, като пристанищата, които виждате в този списък, са фактически пристанища по цял свят. По правило, както във всяка търсачка, задаването на повече критерии води до по-малък брой резултати, така че ако не сте сигурни какво точно търсите и какво очаквате да намерите, по-добре е да зададете възможно най-малко критерии в търсачката. Преди да се отправите на пътешествие по море, със сигурност вече сте преценили в коя посока на света бихте желали да пътувате, т.е. коя би била интересната за вас круизна дестинация. Да предположим, че това е Югоизточна Азия. Това са круизи, които посещават държавите Тайланд, Индонезия, Малайзия, Сингапур, Китай, Тайван понякога, така че тук има доста голямо разнообразие от маршрути. Периодът, в който е най-високият сезон в Югоизточна Азия, е между ноември и април, зимният период. Това са екзотични дестинации, към които се пътува по време на нашата зима, когато там е лято. И да предположим, че вие желаете да пътувате през месец февруари. Тогава ще зададем ограничително условие за възможните дати на отплаване от 1 февруари 2018 година до 28 февруари 2018 година. Тези критерии са достатъчни, за да направим първата селекция от възможни круизи. Натискаме бутон Търсене и получаваме селекция от 14 маршрута. Можем да сортираме получената селекция по различни признаци, например по дата на отплаване. Тогава круизите ще се подредят от най-близка до най-далечна дата на отплаване в февруари месец 2018 година. По име на кораб, ако познаваме добре флотилиите и сме наясно какво точно търсим като изисквания по отношение на круизния кораб. По цена, ако търсим круизи на възможно по-ниска цена. По круизна компания, ако не сме съвсем сигурни в различията между отделните круизни продукти, тогава това е един от най-препоръчителните начини за сортиране. Нека да сортираме селекцията именно по круизна компания. 14-те маршрута се подреждат по азбучен ред на круизните компании. Първо са маршрутите на Celebrity Cruises, 3 на брой, следвани от маршрутите на Holland America Line, 2 на брой, следвани от маршрутите на Princess Cruises, 3 на брой, следвани от маршрутите на Royal Caribbean Cruises. Преминаваме на следваща страница.
6 на брой. Общо това са възможните варианти на пътуване, що се отнася до круизи в Югоизточна Азия с дати на отплаване от 1 до 28 февруари. Сега да разгледаме съдържанието на получената селекция от круизи. Първият маршрут е 14-дневен, изпълнява се от кораб Celebrity Constellation на круизната компания Celebrity Cruises. В таблицата под картата има дадени няколко цени. В първата колона е посочено каюта с балкон 10 февруари 2239 евро, във втората колона суит 10 февруари 3949 евро, в третата колона вътрешна каюта 10 февруари 1069 евро и така нататък. Числата, които виждате в отделните колони, представляват минималните възможни цени за съответния тип каюти за дата на отплаване 10 февруари. Ако се придвижим малко по-надолу в селекцията и разгледаме 10-дневния маршрут, изпълняван от кораб Sapphire Princess с дати на отплаване 8 и 25 февруари 2018 година, ще видим, че за вътрешна каюта минималната възможна цена е 1349 евро и над нея пише дата 8 февруари 2018 година, а за каюта с балкон минималната възможна цена е 1925 евро и над нея пише дата 25 февруари. Това означава, че минималната цена измежду двете дати на отплаване 8 и 25 февруари за каюта с балкон може да бъде намерена за 25 февруари, а минималната цена за вътрешна каюта измежду двете селектирани дати 8 и 25 февруари може да бъде намерена за 8 февруари. За да разгледаме по-детайлно цените за съответните дати на отплаване, трябва да кликнем върху бутонче Детайли за круиза, което се намира в дясната част на страницата. Когато изберем тази опция, се появява подробното описание на маршрута, като се вижда първо таблицата с описание на маршрута ден по ден. Детайлното описание на маршрута се появява за първата възможна от селектираните дати 8 февруари. Ако искаме обаче да видим описанието на маршрута за другата дата 25, трябва да кликнем с мишката върху нея. Ако скролваме по-надолу, ще видим още една таблица, над която е изписан текста минимални цени в евро за круиз, за гост, за различните дати на отплаване за избрания круиз. Възможно е към цената да се добавят такси. За да видите подробната ценова таблица, изберете желаната дата на отплаване. Нека да разгледаме първо дата 8 февруари. За целта трябва да кликнем върху датата. От съдържанието на тази табличка виждаме, че минималната цена за вътрешна каюта е 1349 евро, за каюта с прозорец 1934 евро, за външна каюта 1439 и така нататък. За да видим обаче цените за всички категории каюти, които са публикувани в нашия уебсайт, трябва да кликнем върху самата дата на отплаване 8 февруари. Тогава ще видим, че в първата колона са посочени буквените означения за категориите на отделните каюти. Във втората колона са посочени кратки описания на съответните категории каюти. В третата колона са посочени цените за круиз, за гост, настанен в съответна категория каюта. В четвъртата колона са посочени такси, за които е пояснено, че са включени в цената от предходната колона. В петата колона са посочени допълнителни такси, които трябва да се добавят към цената от третата колона. В последната колона от таблицата е посочен вида на тарифата, която съответства на публикуваните цени. За да получим цената за цялата каюта, трябва да сумираме цената за круиз с такси 2
и да умножим по 2, тъй като това са цени при двойна заетост, т.е. тези цени и такси се заплащат за всеки от гостите в двойна каюта. Т.е. цената за цяла двойна вътрешна каюта, в която са настанени двама пасажери, ще се изчисли като сумата от 1349 плюс 104 евро умножено по 2. Ако искаме да разгледаме цените за другата дата на отплаване, можем да се върнем обратно към предходната таблица и да изберем дата на отплаване 25 февруари. Ако искаме да се върнем обратно към селекцията от круизи, можем да използваме Back бутона на нашия браузър. Нека сега разгледаме подробната ценова таблица за дата на отплаване 4 февруари за 14-дневен круиз от Хонконг до Сингапур, изпълняван от кораб Celebrity Millennium. Тъй като е само една дата на отплаване, поради това в таблицата, която виждаме в селекцията, най-ниските цени са посочени за дата 4 февруари, тъй като няма друга възможна дата на отплаване за този маршрут. Избираме бутон Детайли за круиза и тук виждаме, че този маршрут има всъщност повече дати на отплаване, но в направената от нас селекция за дати на отплаване през февруари месец 2018 година попада само датата 4 февруари. Затова ние не виждахме другите дати на отплаване в предходния екран. Тук обаче става ясно, че същия маршрут се изпълнява с дати на отплаване 29 октомври 2017 година и 7 януари 2018 година. Ако искаме да разгледаме цените за различните дати на отплаване, като предварително сме преценили, че ще търсим най-ниската възможна цена, от таблицата по-долу, под описанието на маршрута, виждаме, че най-ниската възможна цена за вътрешна каюта се появява за дата на отплаване 7 януари 2018 година. За да видим подробната ценова таблица за тази дата на отплаване, кликваме върху нея и получаваме въпросната ценова таблица. В случая става ясно, че има доста свободни категории каюти, от вътрешни, външни, каюти с балкони и апартаменти. Цената за круиз за гост настанен на нормално легло във всеки вид категория каюта се вижда в третата колона от таблицата. В четвъртата колона са посочени таксите, те наречените пристанищни такси. Те са за човек, за круиз. А в петата колона са посочени такси обслужване или известни още като бакшиши. Бакшишите за тази круизна компания се подават като информация какъв е размера им за целия круиз за един гост, но не е задължително да се заплащат предварително, може да се заплатят и на борда на кораба. В последната колона се вижда тарифата, която съответства на цените за съответните каюти. Нека да разгледаме цените за настаняване в каюти с балкон. От категория 2C до категория C1 са различните типове каюти с балкон, а категориите S2, S1 и PS са различните видове апартаменти, за които има места и могат да бъдат резервирани в момента. Виждаме, че цените за каютите с балкон варират от 2109 или по-точно от 2089 евро за човек за категория 2B до 2609 евро за човек за настаняване в категория FV. За да се ориентирате по-добре каква е разликата между отделните категории каюти, трябва да разгледате дек плана на кораба в официалния сайт на Celebrity Cruises или да се обадите по телефон на круизните консултанти в круизна агенция Conti Trans-Am. Нашият телефон е 0700 10 575. Имайки предвид нивото на цените за желания маршрут и желаната дата на отплаване за каюти с балкон, ако те са удовлетворителни за вас по принцип, бихме могли да обсъдим по телефона разликите между отделните типове каюти и да подберем за вас подходяща, добре разположена каюта
за която да направим временна резервация за круиз. Друг много важен въпрос при проучването на възможностите за резервации за круизи е да се информирате какво включват цените. Трябва да имате предвид, че цените за круиз на различните компании имат различни включвания. Всички круизи задължително включват настаняване, хранене и развлечение на борда на кораба. Оттам нататък обаче започват разликите. Информация относно това какво включват цените за круиз може да намерите, като кликнете върху линка "Цените за круиз включват". Такъв линк ще намерите под всяка таблица с цени в селекция от круизи или в детайлното описание на отделен круиз. Когато кликнете върху линка, се отваря нов прозорец, в който с текст е описано подробно какво включват цените за дадената круизна компания, какво се заплаща допълнително, как да се резервира круиз и друга подобна информация. До страниците с информация за цените на отделните компании може да достигнете и като прегледате линковете в футъра на уебсайта и изберете линка за съответната круизна компания, която ви интересува. Например, цените включват на Celebrity Cruises. Когато се кликне върху този линк, ще се отвори прозорец със същата информация относно цените включват на Celebrity. Нека сега да се върнем към базовата селекция от круизи, която направихме и да разгледаме полетата над селекцията. Виждаме, че те са същите, както полетата в търсачката, само че тук имат по-скоро смисъл на филтър, чрез който би могло да се увеличи или разшири броя на намерените круизи. Как става това? Към момента сме направили селекция на круизи в Югоизточна Азия с дати на отплаване от 1 до 28 февруари. В резултат на тази селекция сме намерили 14 круиза. Ако отидем в поленце начално пристанище и кликнем върху него, ще видим, че имаме възможност за избор на две различни начални пристанища – Сингапур и Хонг-Конг. Ако изберем пристанище Сингапур, без да правим нищо друго, изчакваме няколко секунди и виждаме, че селекцията се филтрира и броя на намерените круизи се намалява до 13, което означава, че 13 от маршрутите с дати на отплаване от 1 до 28 февруари в Югоизточна Азия започват от начално пристанище Сингапур. Ако искаме да премахнем този признак, който току-що избрахме, трябва отново да кликнем в полето, да натиснем начално пристанище. По този начин ще се върнем към първоначалната селекция и сега бихме могли да филтрираме по някакъв друг признак. Бихме могли, например, да филтрираме по признак круизен кораб. Когато натиснем върху поленце круизен кораб, виждаме обаче, че не се появява нищо. Това е така, защото изборът на круизен кораб винаги е свързан преди това с изборът на круизна компания. Очевидно този филтър е подходящ за клиенти, които са по-добре информирани относно флотилиите на отделните компании. Да предположим, че вие знаете кои круизни кораби към кои круизни компании се отнасят. Нека, например, да изберем Royal Caribbean Cruises. Филтрирайки по този признак, виждаме, че селекцията от 14 маршрута се намали до 6 круиза. Сега вече можем да изберем и конкретен круизен кораб. Когато кликнем върху поленцето круизен кораб, виждаме, че се появява само един, нарича се Mariner of the Seas. Независимо дали ще го изберем или не, това няма да доведе до промяна в селекцията. Тя ще продължи да се състои от 6 круиза, тъй като очевидно единственият кораб на Royal Caribbean, който оперира в този период в Югоизточна Азия, е Mariner of the Seas. Селектираните 6 круиза можем да сортираме както обикновено по различни признаци, по дата на отплаване, по име на кораб, по начално пристанище, цена и прочее. Ако искате да започнете ново търсене, достатъчно е да натиснете бутонче "Изтрийте критериите за търсене". По този начин ще нулирате съдържанието на всички полета във филтъра и ще получите пълната селекция от 2359 круиза, налични в уебсайта на Conti-Trans в момента към дата 23 август.
Ако желаете ново търсене, може да въведете нови критерии, като например круизна дестинация, круизна компания, дати на отплаване и други. И по този начин чрез комбинация от въвеждане на критерии и филтриране, да получавате различни селекции от круизи. Надяваме се, че предоставената информация е достатъчна, за да се ориентирате относно това какъв е механизмът за използване на търсачката и филтъра за намиране на круизи и да сте в състояние самостоятелно да намерите желаните и предпочитани от вас маршрути за пътешествия по море. Като разбира се, не забравяме това, че търсачката за круизи ви дава възможност да направите селекция, да изберете маршрут по външни критерии, като например съдържание на маршрута, дата на отплаване, начално пристанище, продължителност, регион, в който пътува, круизен кораб, круизна компания и прочее. Когато достигнете до определена селекция обаче и се затруднявате да оцените качеството на отделните круизи, какви са приликите и разликите между тях, какви са предимствата и недостатъците, тогава естествено идва времето да се свържете на телефон 0700 10 575 с круизните консултанти на Conti Trans-Am, с които може да обсъдите получената от вас селекция и да придобиете допълнителна информация, която да ви насочи още по-добре и да успеете да изберете окончателно желание от вас круиз. Не трябва да се забравя, че всъщност круизът не означава само маршрут и цена, а зад круизното преживяване стоят още много детайли, като преживяване на борда на кораба, качество на обслужването, видове, размери, обзавеждане на каютите, интериор, екстериор на круизния кораб, съдържание на бреговите екскурзии и още много други фактори, всеки от които има индивидуално значение за всеки отделен човек. Тоест, идеята е не да намерите най-евтиния или най-луксозния круиз, изпълняван от най-големия кораб или нещо друго, което е идеята е да намерите най-подходящия за вас круиз, за което ние сме на ваше разположение и можем да ви съдействаме по всяко време. За онези от вас, които вече са добре информирани относно начина на ползване на търсачката на круизи и филтъра към нея, можем да предложим информация за други начини за търсене и избор на круизи в следващото видео, линк към което може да намерите в утре на уебсайта. Благодарим ви за вниманието. Пожелаваме ви приятно сърфиране в уебсайта на Conti Trans-Am.